сам по себе си не е нещо опасно. Стрес е дори адаптивен механизъм. Тая теорията за хомеостазата на Селие, тя точно това казва. Чрез стреса ние се адаптираме към онова, което околната среда, външна и вътрешна, предоставят като предизвикателства към нас. Ако не беше умението ни на стрес-реакцията, ние въобще нямаше да може да се адаптираме към света. И вземи 2-3 възглавнички, направи си да ти е удобно. Най-голямата и тая пък вземи седна. Стреса чрез своите механизми ни адаптира към ония някогашни единствени начини на реагиране на доста грубата среда, в които човек е трябвало или да бяга, или да напада, но това е в еволюционен план. Но ние в момента не сме по-различни биологично от хората преди 1 милион години или преди 1,5 милиона или преди 100 000, да кажем, когато се води за начало на Homo sapiens sapiens като оформен вид. Така че ние си реагираме нервно-психично, както се казва, точно като дивак преди 100 000 години. Въпросът е, че това, което се случва в стресовата и антистресовата ни система, не може да бъде отреагирано и не би трябвало заради цивилизационния ни избор да бъде отреагирано като тогава. Защото това нападай или бягай, fight or fly, както се казва на английски, в момента не може да се случи. Ти стоиш пред твоя Big Boss, той ти казва някаква уникална глупост, с която ти въобще не си съгласен, но ти нито го биеш, нито бягаш, стоиш чинно и дори се усмихваш, в същото време искаш да го усетиш като една мишена, срещу която стреляш и то е десятката. В същото време са се изръсили двата основни системи, адреналиновата и кортизоновата, и те си вършат работата, централизират кръвното налягане да бъде в мускулите, в сърцето, в мозъка, за да можеш да ги осъществи всичките тия неща. Оттеглили са от вътрешните органи, които престават през това време да действат. Това се нарича централизиране на кръвното налягане. Повишават кръвното налягане в артериолите, те имат мускулен слой, който ако прекалено често се стимулира по този начин неотреагиран, започват да се превръщат в едни мускулисти, малко с по-тесен лумен органи, откъдето идват и хипертониите. Много други неща, да не ги опростяваме така, но самия стрес като стрес не е опасен. Опасно е състоянието на дистрес. Когато се получава стрес, когато тия механизми се уморяват и престават да бъдат защитни, изразходват се и човека тогава вече, понеже не може да компенсира тия предизвикателства вътрешни и външни, се чувства изтощен, безпомощен дори, появява се главоболието, което най-често е въпрос на съдоспазъм, на съдовете, които хранят. Мозъка като мозък не боли. Мозъкът няма възможността да боли. Да. И тия всичките неща, когато се случат на едно психично ниво, човек може да отчете или да изглежда отвън погледнато като отчаян, обезверен, мрачен. Добре, и тогава логичният въпрос е какво трябва да се направи. Човека под стрес, всеки ден се среща с шефа си. Може ли нещо да се направи? Може да се направи нещо, въпреки че един професор Валдо Бернаскони, който в момента има малко
разклатен легитимен статус в Швейцария, но така или иначе един много интересен теоретик на психичното написа преди време една книга, която се нарича Homo Nevroticus Normalis. Той смята, че цивилизационният избор на хората в невъзможността по един сравнително спонтанен и директен начин да отразяват своята емоционалност и задържането на агресия основно, ги прави нормално невротични. С други думи, цялото общество по някакъв начин е невротизирано заради собствения си цивилизационен избор, който ни дава повече сигурност, дава ни по-дълъг живот, дава шанс на хора с определени генетични заболявания, които по-рано в едни други времена не биха стигнали до полова зрялост, да живеят и да се реализират, но това си има своя страна, която той нарича фонова невротичност на човечеството. И той самия посочва пътя за това през научаването на хората на така наречената здравословна агресия. Защото ако човек постоянно премълчава онова, което го агресира или не го отреагира по някакъв друг начин, то се натрупва по един каскаден принцип. И в определен момент, в зависимост от това дали човек е по-екстровертен или по-интровертен, или пък ситуацията е такава, че извиква неговата екстровертност или интровертност, той го излива навън под формата на някаква садистична реакция, физически или вербално, или навътре под формата на мазохистична или автодеструктивна реакция с всичките последици от това. Ето точно това, което се случва на финала на дистреса, за който говорихме, и на финала на неумението да се отразяват на порции агресивните ядра, се получава това нещо, което ти ме питаш, има ли изход? Ами, ако човек се научи първо да разпознава емоцията, която започва да се генерира в него, в самото начало ще може да се научи и да я управлява. Защото този механизъм, който нарекохме нападни или бягай, който се осъществява на секундата с помощта на едно базално ядро в мозъка ни, което се нарича амигдала, всъщност има и байпас, който минава през префронтален център, префронтална част на главния ни мозък, където има по-умекотено, по-осъзнато и по-адаптирано отреагиране на ситуацията. Въпросът е това под формата на тренинг да го научим. И как стават нещата? Естествената здравословна, както нарича Валдо Бернускони, агресия, в нея няма нищо лошо. Да кажеш с твърд тон на един човек не, с твърд и спокоен тон да му кажеш не, това е форма на агресия към него, нали? Но тази агресия, така дозирана, играе ролята на граничар, който пази личното ти пространство. То да не е някакъв плет, през който всеки може да влиза и да излиза както си иска. Защото особен комфорт в личността създава усещането, че имаш лично пространство. Да си го пази. Дори едно да, когато не се очаква, също може да бъде форма на такава здравословна агресия. Да кажеш, когато някой ти спомене нещо, което не ти изнася, да, можеш един път да си замълчиш, но следващия път да му кажеш, виж какво, искам да поговорим за това. Онова, което спомена предния път, страшно много се разминава с моите критерии за многоточие. И това нещо да се обсъди. Защото ако си премълчаваме,
понякога в една по-екстремна, тия неща никога не могат да бъдат предсказани как се трансформират вътре в психиката на една индивидуална личност, стигаме до ние ситуации как най-добрият студент, който бил много толерантен, спокоен, тих и винаги приятелски постъпвал с колегите си, извадил автоматичното оръжие в аудиторията и си почнал любимите другарчета. Значи, тия раздробена на малки порции, които връщаш към предизвикателството, точно тази здравословна агресия може да попречи на хората да натрупват в себе си уния неуправляеми количества, които по съвсем нищожен повод, без дори съвсем ясна причина, да се изсипат несъответно на ситуацията, често пъти дори върху хора, които реално погледнато нямат нищо общо с това, което се е натрупал съответния човек. И нещо друго. Ние живееме на много по-високи скорости. Това, което преди мъничко също говорих, беше част от концепцията на емоционалната интелигентност. Времето, в което живеем, не ни дава, а то може би преди не ни е давало шанс да се задоволим само с това, което наричаме IQ, Intellectual Quotient. Това не е достатъчно вече, защото злият гений също е с високо IQ. Той е могъщ, но определено ние определено не го приемаме за престижна фигура. Необходимо ни е нещо друго, освен големия ум, който чрез IQ-то всъщност излиза като една по-пространствено математизирана версия на интелекта. Необходима ни е емоционална интелигентност. Да ни покаже как в една ситуация може да я усетим добре, да отреагираме най-добре, да разберем какво се случва в другия, да разберем собствените си емоции, които се пораждат, да дадем шанс да влезем в другия по един емпатичен път, да разберем какво става с него, за да може да отреагираме комуникацията и дори конфликта по най-добрия начин, да можем да разрешим един конфликт без да преграждаме пространства, да останем приятели и да разрешим конфликтната точка, да позволим да обичаме и да бъдем обичани. Всичките тия неща са въпроси, с които се занимава емоционалната интелигентност. EQ, Emotional Quotient. Но и тя също не е достатъчна, защото, примерно, тия, как се наричаха, телефонните измамници, които имаме тук цели поселения в България, те са с висока емоционална култура, очевидно, защото перфектно влизат в уникален, в кавички, емпатичен контакт с определени хора, които се оказват техните жертви. Да. Но ние не ги наричаме интелигентни по никакъв начин. Значи има още едно ниво на духовната интелигентност. SQ, Spiritual Quotient. В нея се задава въпроса не как най-добре да се справя в тази ситуация, а дали въобще искам да бъда в тази ситуация. Дали не искам да променя ситуацията. И тогава вече човек се опитва да тръгва през защо и отговаряйки се на всичките тия защота, да намери смисъла на собствения си живот. И този смисъл на собствения си живот да може да го намери в контекста на смисъла на живота въобще. Тогава, когато едновременно си осъзнал индивидуалната картина, но не ти е чужда и голямата картина, в която можеш да отиваш и отдалече да погледнеш собствения си живот и да видиш, че всичките тия неща, които ти изглеждат уникално скандални и които ще те взривят и за които си готов да влезеш в някакъв хистеричен акт срещу близките или човечеството, всъщност са буря в чаша вода понякога. Ето, тия трите, сега се говори и за други видове интелигентности. Излезе книга на същия този автор, емоционалната интелигентност, Даниел Голман, екологичната интелигентност. Защото се оказва, че чрез избора ни на нас като потребители, ние можем да променим икономиката на света към зелена икономика.
Това е страхотна идея. Това е идеята, това е основната. Да не опростяваме, пак казвам нещата съвсем, но това е идеята, че ако ние се интересуваме какво съдържат нещата, които купуваме, ако се интересуваме как се добиват, ако се интересуваме от технологиите на добиване, преработване и пласиране, ние ще може да правим избори и в един момент бихме могли да бойкотираме, ако не сме надлъгани от рекламно-медийната машина и по този начин да стават престижни производства и формати на търговия, които защитават планетата като организъм. Но всичките тия вредности, които обикновено се коментират, консерванти, оцветители, пластификатори, най-различни други атори и ета, определено са неща, които някои отскоро действат в тая промишленост и се консумират от хората и дори да виждаме по-настоящем определени ефекти от тях негативни, ние не знаем в по-далечното бъдеще какъв би бил кумулативният ефект. Така че всичко това, от което в момента се възмущаваме и се борим, би трябвало да се очаква един негативен кумулативен ефект в бъдеще и в нашите поколения. Големите табакокомпании, поръчвайки си определени изследвания в видни институти, доказват, че цигарите не са вредни за рака на белия дроб, но всички хора, които се занимават с карцином на белия дроб и диагностици, и терапевти, и хирурзи, и химиотерапевти и така нататък, виждат, че почти няма човек с карцином на белия дроб, който да не е така пушач с дълга биография. Както и да е. Той излезе закон за тютюнопушенето. Но предполагам си се убедил, че в което заведение да отидеш, навсякъде има едни вазички или чашки с водичка, в които хората си пушат и има добре смазана мрежа за предупреждение, ако случайно някой много осъзнат инспектор, чекист иска да проведе правилно закона, той е така предупредени със съответните заведения и хората са прекри. Така че закона, вероятно, ако се направи както трябва в завършен вид, ако се проведе правилно и ако се превърне в осъзната национална политика, изчистена от политиканстване и в която е преодоляно саботиращото лоби на някои производители, със сигурност би бил полезен. Иначе ще е просто. Иначе ще се превърне в нещо, което ще вкара нещата в сивия сектор и ще увеличи корупцията, ако не се спазва добре. Осъзнаването на нещата е първата стъпка. Ние много често сме подвеждани. Ти ме попита какво мисля за този закон. Ами, ако не си бях позволил да следа дебатите, аз ще да ти дам един неинформиран избор. Той пак може да не е крайно информиран, но на някакво ниво е информиран избор. Така че човек, за да прави избори в живота си, а това се налага, повярвай ми, ако не всяка минута, поне всеки час, трябва човек да е информиран и да е осъзнат. Трябва да има някаква собствена концепция за себе си и за света. Защото рекламно-медийната машина постоянно му пробута какви ли не ментета. От това, което храним, от това, което се обличаме, от начина, по който трябва да изглеждаме, от това, което трябва да изберем като професия, от това, което трябва да мислим, от това, което трябва да гледаме, от това, което трябва да слушаме. Има шанс един неосъзнат човек, който не си задава защо, да се превърне в едно зомби, изцяло продукт на рекламно-медийната машина. Сега не стрелям срещу рекламата като феномен, но срещу тази реклама, която продава престъпни произведения, да, определено бих стрелял.
ако човек се храни нормално, всичко това е напълно достатъчно. Въпросът е, че ние трудно може да се храним нормално по-настоящем. Защо? Хората хилядолетия са се изхранвали и са били здрави. Разбира се, имало епидемии, имало е недоимъчни заболявания, но масово хората са умирали от епидемии, от военни действия тогава. Сега ние отглеждаме много интензивни култури. Онова, което се е събирало от полето през естественото обръщане на веществата, оборота на веществата, обмяната на веществата в природата, органично, минерално, органично, то се е случвало в една много малка интензивност, докато човечеството е било малобройно. И всичките тия микроелементи, които сега си внасяме с мултивитамини, ги е имало в храната и то естествено дозирани. Хората са еволюирали в тая среда и еволюцията е показала какво точно ни е необходимо. Сега обаче храните се отглеждат в интензивен вариант. На интензивни почви, станали по-интензивни, затова това се турят, но те се турят с ограничени торове. Примерно само азотни или фосфатни или карбамиди. Не са естествени. Няма ги всичките, няма примерно в там манган, кобалт, мед, магнези, всичките тия микроелементи, защото те се по определен начин извличат от някои храни, ако да кажем се храним с ядки и може да си ги вземем от там. Но всичките тия интензивни храни и в овощните градини, и в зърнените храни, и в всички останали неща, те изглеждат сочни и красиви, изглеждат формално здрави, но не съдържат това, което се предполага, че би трябвало да има в тях. И заради това е хубаво хората да взимат и някои хранителни добавки. Там също осъзнато трябва да действат. Да не залагат непременно на най-евтиното, да не залагат на най-рекламираното, да се осведомят добре какви са нормите на съответните микроелементи и най-различни други. Примерно на хиповитаминоза или авитаминоза през пролетта или през зимата, пък и през който и да е сезон, може да демонстрира всичките тия неща, които казах в началото. Умора, главоболие, песимизъм и ред други неща. Една хипо- и авитаминоза може да го направи, но хипервитаминозите също имат своите противопоказания. Да, някои от витамините А, Д, Е и К са масно разтворими, могат да се натрупват и да правят депа в черния дроб. Някои от тежките метали също. Ако примерно желязото е необходимо за синтезирането на някои от кръвните продукти, да не навлизаме в биохимията, натрупването на прекалено много желязо може да доведе до цироза на черния дроб и до ред други неща. Така че всичко е информирано. Това, което трябва да взимаме, е онова, което добре вече изучили еволюцията си и онова, което се съдържа в природния обмен между човека и средата, по един естествен, умен и до някъде интуитивен начин сме се научили да си взимаме. Сега вече, понеже имаме таблици с очаквания, хубаво е с хората, които са осъзнати учени и ги препоръчват, просто да следваме примера. Но ако ме питаш, да кажем, за неща, които са енергийните напитки, аз не съм им фен. Може би изкуствено. Ако човек се е наспал достатъчно добре, а не е спал 3 часа, но ще изпие 2 енергийни напитки, за да може в работохоличния си ден да направи уникални постижения и да се докара пред шефа си, който е възприел като продължение на родителите си по някакъв такъв проективен модел, това не е начина. Един критерий. Ако човек като се събуди, се чувства отпочинал се, ако му се иска да започне този ден, а не да казва: о, Господи, още един гаден ден се задава. Ако се чувства бодър и работоспособен
или пък топъл емоционално, вероятно това е неговото време. Съня, когато е хубав и достатъчен, позволява в част от него да се осъществи така наречената REM фаза. Това идва от английското Rapid Eye Movement. Предполагам, че ти си виждал някой човек, който спи и всъщност очите му играят. Той буквално присъства на сцените на съня си в този момент. И това интензивно сънуване е изключително важно, за да могат нещата, които от подсъзнанието са предоставени на спящия мозък сценарист да си ги изиграе като филм, да бъдат отреагирани по някакъв си негов защитен механизъм, за да не се превръщат в симптоматика в будно състояние. Когато тая REM фаза се оказва заради един насечен сън или много кратък, или напрегнат, невъзможна, често пъти симптоматиката, която не се преработва по време на сън, се превръща в невротична симптоматика в будно състояние. Добрата комуникация със света, приемането на природата като истинска майка, от която идваме, и освен благодарност, начинът по който и връщаме с грижата за нея, осмисленето на дните ни, осмисленето на междучовешките отношения, намирането на красотата и смисъла в детайлите, които ни съпътстват в ежедневието, ни дава шанс да разберем защо даоизма по някакъв начин е един път към щастие и дълголетие. Защото в книгата на Лао Цзъ, Дао Дъ Цзин, книга за пътя и постигането, се набляга колкото на постигането, толкова и на пътя. В това забързано време, в което живеем, в което постиженията, обемите, числата, правите възходящи графики в заключенията и отчетите на корпоративните блокове се интересуват само, е едната страна. Това е постигането. Това е като един неуморен човек, който качва с един 8-хилядник, откъдето вижда друг 8-хилядник, планира набързо, презарежда, отива на този 8-хилядник, ма там има друг 8-хилядник. Той щастлив ли е този човек? Не знам. Той по свой начин, той наркоман е щастлив, като си вземе дозата, но това се превърнало в някаква форма на наркомания. Докато ако примерно, предполагам, знаеш, има един спорт, туристическо ориентиране. Да. За 21 минути, примерно, някой по картата там с компаса е минал един маршрут и за 21 минути 3 секунди 45 стотни се е класирал първи, той е шампиона, взима купата в ръката си. По същия маршрут за 3 часа и половина минава друг човек. Той човек е видял междувременно как пастървите скачат по праговете на реката, усетил аромата на мащерката, която е настъпил, чува песента на птиците, чува шума от някоя кошута, която е пробягала в хръсталака, видяла някоя красива пеперуда, каснала върху хубаво планинско цвете. Пак е стигнал на същото място за повече време, но и пътя и постигането някак си са станали. Душата му е пълна. Той по друг начин е щастлив. Не с шампионската купа в ръка, по друг начин е пълен, със спокойствие, щастие и с тази хармония с всичко това, което наричаме природа. Природата не е онова, което може да видим през красиво остъклената веранда на добрия хотел, в който сме отишли. Не е и само пистата, в която чакаме след влека. Може да бъде и дърветата по улицата, която се прибираме от работа, ако ги познаваме. Ако знаем, че това е клен, че това е ясен, ако наблюдаваме как на ясеновите семена се са струпали червенушки през зимата или пък някои други птици, да кажем големи синир, който беше птица на годината на София миналата година.
Чичопей, така наречения Чичопей, се стреми да си хапне някакви ларви, оставени от миналата година. И така се чувстваш част от всичко. Всичко е природа. Ние не сме по-малко от животинските видове, не сме и повече. Ние сме също толкова абсолютна истина, като всички останали видове, до момента, в който решим да се осъзнаем. Тогава ставаме относителна истина. Иначе ти си толкова, колкото едно връбче, или колкото един октопод, или колкото едно синьо-зелено водорасло. Също толкова абсолютно истински си. Но в момента, в който почнеш да се осъзнаваш какъв си в еволюцията, какъв си спрямо другите видове, тогава ставаш относителна истина. Това на мозъка е истината. Да. Как се казва? Но ние сме осъдени в красивия смисъл на думата да мислим и да откриваме, което е една прекрасна черта на човека. Дай Боже да е добър квартирант и стопанин на планетата си, да го кажем така. Страхотно завършваме. Да, това е. Благодаря.